И здравейте, дами и господа, казах на Коледа, но сега ще ви покажа как се купувам CSGO. Така, сега чакайте на онлайн, да се излезе от този профил, защото ще се купувам не по-скоро в този профил. Така, сега да почнем да я купуваме. Да, ето я промоцията. 5,90 цента. Калено. Да, след 24 часа няма да има вече промоцията. Тези стрит промоции няма да ги има вече. Така. Нека започваме. Чакайте малко. Добре. Сега ще спирам клипа, за да се напиша всичко. Предаваме сюда. Ето, изтегляме сега. Към. Дай да не забравя, това е unboxing, защото ще unboxваме ключ. Ключ, това е кил. Не знам каква е, сега ще ги разгледам. Ще взема някаква там, не знам, че сега. Не мога да излиза така. Ако да не сюда. Съм забрала нещо, като се подключва. Ето да не става. Да, това ще е кейс. Тя. Мислям да взема, че да видя хрома кейса, ако се прави. Или ще взема хрома кейс, или нещо, или първи там. Пашам, ако беше там нещо. Че да се прави. Не знам, да е на вас. Според мен не знам. Трябва според видят колко. Това ще аз го гледах с минимални забележки, гледах за 10 евро, колко там, за за 10 евро гледах. Го имаше. Това горе-долу, какво сега го има в Ocean Basin. Там майче имаше такова базилия. Няма да бих и търбиец. Да,
И това много кефи. Това много кефи. Още кефи. Ама да, господа, по-скоро няма да не искаш, да е след. Не знам. Абе ще видя. Ще видя кога ще направя боксинг на ключи. Как парам телата. Ще видя. Той те са вдигат. Те максимум са се вдигали с 5 евро. С 5 цента евро. Тук най-малко са падали с 100. С 3 цента. Даже може по-малко. Но им 30 ноември максимум да са купували това. На 30 ноември днеска са купували това. Ама кажете ми. Са купували не знам колко хора, ама са купували по 4 цента, пък преди това са били спаднали на 3 цента. Да. Най-много са били 5 цента. Чакайте, не включва за този. Ами по-скоро ще взема този. Не, чакайте сега ще кажа. Не мога да си така сила. Такъв. Да. Точно е такъв. Искам да отворя, защото един път ще играя на Counter-Strike. Бях нарочно исках да оставя на предпоследно място да видя дали ще мога да вкарам. Да, ето главно пенсионно и реших да остана на предпоследно място, да видя какво ще стане. И нали, останах на предпоследно място и минах на играта и там ме даде моето име и моята снимка и ме даде, че печеля там така хотел. Това е Onyx Weapon Case. Garage from Weapon Case. Weapon Case. Да, тук са много яки арати, мене ма кефи като регулно и този принципи. Авпето, златното и хамелеоно, аранчето. Можете да го продадете за най-малко 3 цента и да го купите за най-малко 4 цента. Купували са около 88 680 човека за 5 цента. Аз се обърках това бяха центовете, аз се обърках. Да, 10 човека са купили за 4, даже повече. За 9 цента са ги купили 953 551 човека. Да, хора, сега... Да, хора, това беше всичко с мене. Ще снимам друг път на CSGO, сега просто ще изтегля, за да се развие поне малко акаунта. Да, това беше всичко с мен и до скоро.